Здравейте, аз съм Георги Янко и съм вокален педагог в Angel Steps. Нашата мисия тук е да откриваме таланта във всеки един и да го развиваме до неговата крайна форма. Мои възпитаници са носители на много награди от национални и международни конкурси. Say yeah, no, I don't. В Angel Steps се раждат звезди. Тайно танцува нощетя сама. Като дъга да бъдат. Заповядайте в Angel Steps и открийте своят талант. Ние ще го развием.